добър вечер и честит празник! Утре отново ще има валежи по-интензивни в следобедните часове над югозападна и северна централна България. Не са изключени и градушки. В източните райони ще се задържи предимно слънчево. Ще духа слаб в северо-западна България до умерен вятър. Максималните температури ще са предимно между 18 и 22 градуса. През нощта срещу петък валежите ще продължат. Атмосферното налягане ще бъде малко по-ниско от средното за месеца. Планините също се очакват валежи и грамотевици, ще бъде и ветровито. Дневната температура на 1200 метра ще е 11, а на 2000 метра около 5 градуса. Облачно ще е над Балканите. От северо-запад ще започнат валежи, които постепенно ще обхванат по-голямата част от полуострова. На места, главно в югозападните райони, количествата ще са значителни. На централноевропейските страни в Италия и Полша ще превали и прегърми. И над Пиренейския полуостров ще има повече слънце, но след обяд над западната му част ще се развива купесто дъждовна облачност и там ще превали. Предимно слънчево ще бъде над Западна Европа. У нас през следващите два дни валежи ще има в цялата страна, на места ще са интензивни и значителни по количество с грамотевични бури. Дневните температури ще се понижат. В неделя ще има повече слънце и ще започне затопляне. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!